По време на работа с нашия 3D наземен скенер Rover C4, а именно при използването на режима за търсене пинпоинтер, е много важно да разбираме самите подписи, т.е. информацията, която ни дава нашия скенер. Ето виждате разликите. Първата разлика е в това, че ние можем да разбираме метала отдолу дали е ферромагнитен, т.е. е черен или цветен метал. Виждате, когато металът е ферромагнитен, т.е. е черен, нежелан метал, виждате, имаме червен полюс и след това син. Ако амплитудата състои от само червен полюс, това означава, че отдолу метала е цветен. Има още един случай, това е третия случай, когато амплитудата има само един долен син полюс, това означава, че отдолу обекта е неметален. Това може да са кухини, тунели или някои пластмасови предмети в земята.